без присъствието на духа в човека, материята започва да се разпада. Т.е. започват процесите на остаряване. Колкото повече ние правим глупости и живеем недобродетелен, покварен живот, ние започваме да губим красотата си, да започват процесите на стареене. Тоест, за процесите на стареене преди всичко причината е когато човек е твърде свързан с материята, когато егото му е твърде силно и когато живее един покварен живот. И в този смисъл красотата, трябва да ви кажа, че е един много голям изпит. Това вече е изкушението, дали ще подадеш, да кажем, много мъже. Една жена, много мъже я харесват, много мъже искат неща от нея и така нататък. И това е абсолютният пример с съвременните холивудски звезди. Красиви лица, много красиви. Обикновено това са хора с малко прераждане от ангелски иерархии. Да кажем, Анджелина Джоли е била ангел, от ангелски иерархия ангел. Но когато ти поддадеш на материалните неща и на покварата, тогава вече не си ангел, тогава идва друга по-ниша душа, реално взема мястото в тялото ти и започват вече други процеси.